Представете си сценарий, при който Вселената, със своята енигматична необятност, решава да ни изненада по въздействащ и внезапен начин. Огромно небесно тяло, произхождащо от неизследвани и далечни региони на космоса, започва траектория, която противоречи на известните закони на физиката и заплашва да промени съдбата на човечеството завинаги. Гравитационната сила на Земята, тиха и безмилостна, започва да привлича този междузвезден посетител, отклонявайки маршрута му и го трансформира в снаряд, предназначен да се сблъска с нашата планета. Сред необятността на космоса, където безброй тайни все още чакат да бъдат разкрити, това събитие се представя като предзнаменование за това, което може да бъде краят на един цикъл или началото на нова ера, и човечеството се оказва изправено пред предизвикателство с космически размери. В дни като днешния, когато технологията и науката се развиват с бързи темпове, мисълта за колосално въздействие изглежда принадлежи само на научната фантастика. Историята на нашата планета обаче е белязана от епизоди на масово унищожение, като удара, който създаде кратера Чиксулуб и сложи край на ерата на динозаврите. Тази геоложка памет преди 66 милиона години напомня, че природните сили могат да действат рязко и опустошително, променяйки завинаги баланса на живота на Земята. Днес астрономи и учени непрекъснато наблюдават небето, идентифицирайки и каталогизирайки хиляди небесни тела, които пресичат околностите на нашата слънчева система, внимателни към всеки знак, който би могъл да представлява реална заплаха. Това, което прави тази възможност още по-интригуваща, е съществуването на различни сценарии, които могат да доведат до катастрофален сблъсък. В един от тях астероид следва собствената си орбита, движейки се без видимо намерение, докато по гравитационна случайност не се отклони към траектория на сблъсък. В друг сценарий външни сили, може би влиянието на масивна планета или приближаването на друго грешно небесно тяло, променят маршрута на обекта, тласкайки го към Земята. И в двата случая срещата с нашата планета е неизбежна и последствията могат да бъдат опустошителни, засягайки не само повърхността, но и цялата структура на нашата екосистема. Когато си представим удара на обект с диаметър десетки километри, възможностите за унищожение изглеждат неограничени. Ако това тяло се сблъска с огромните океани, които покриват по-голямата част от Земята, получените вълни, гигантски цунами, могат да надхвърлят стотици метри височина. Тези стени от вода, достатъчно силни за да погълнат цели градове, биха опустошили крайбрежните региони, променяйки географията на континентите и създавайки нови граници там, където някога са съществували огромни морета. От друга страна, ако ударът се случи на сушата, освободената енергия ще бъде в състояние да трансформира земната кора. Сблъсъкът ще повдигне планини от отломки, ще изхвърли прах и фрагменти в атмосферата и ще предизвика големи пожари, превръщайки гъсто населените райони в сцени на пълно унищожение. Но катастрофата не се ограничава само до момента на удара. Последствията от това събитие биха имали дълбоки и трайни последици. Представете си свят, покрит с дебело одеяло от прах и частици, които се разпространяват в атмосферата, блокирайки слънчевата светлина и причинявайки рязък спад на температурите. Това явление, подобно на това, което се нарича ядрена зима, би замразило повърхността на Земята, прекъсвайки фотосинтезата и сериозно засягайки хранителната верига. Растенията, животните и хората ще трябва да се борят ежедневно, за да оцелеят в тъмна среда, където естествените жизнени цикли са прекъснати и сезоните губят своето значение. При този сценарий на продължителна тъмнина недостигът на храна ще се превърне в неизбежен проблем. Селското стопанство, което зависи пряко от слънчевата светлина, ще се срине, а складираните през годините хранителни запаси ще се превърнат в единствената надежда за оцеляването на хората.
Недостигът на храна, съчетан с падащите температури, ще предизвика вълни от глад, болести и социални безредици. Правителствата и институциите ще бъдат принудени да предприемат драстични мерки за поддържане на реда, но мащабът на бедствието може лесно да надвие всяка аварийна система, което да доведе до широко разпространен хаос и конфликти за контрол върху оставащите ресурси. В същото време, непосредственото физическо въздействие не би било единственото предизвикателство, с което трябва да се сблъскате. Унищожаването на основни инфраструктури, като комуникационни мрежи, транспортни и енергийни системи, би накарало съвременния свят бързо да загуби способността си да се организира. Градовете, които до тогава са били символи на прогреса и цивилизацията, ще се превърнат в руини, а ежедневието ще отстъпи място на сценарии за оцеляване, където човешкият инстинкт и издръжливост ще бъдат поставени на изпитание. Изолираните общности, принудени да преоткриват себе си в разгара на незгодите, ще трябва да търсят алтернативни начини да запазят надеждата и да изградят отново жизнеспособно бъдеще. Въпреки това, дори пред заплаха от такъв мащаб, човешкият дух не избледнява. Самата история на човечеството е пълна с примери за издръжливост и адаптация при природни бедствия. В разгара на този апокалиптичен сценарий ще се появят групи от оцелели, решени да запазят знанията, натрупани през вековете, и да възстановят цивилизацията. Подземните убежища, изградени като убежища срещу въздействието и неговите странични ефекти, ще се превърнат в истински светилища на надеждата, където общността ще се събере, за да споделя ресурси, знания и най-вече волята да продължи напред. Успоредно с това, непосредствената заплаха ще накара научната общност да разработи смели и новаторски решения. Амбициозни проекти, които до момента изглеждаха като извадени от фантастичен филм, щяха да се превърнат в единствената надежда за оцеляването на планетата. Техниките за отклоняване на астероиди, използващи контролирани експлозии или инсталирането на задвижващи устройства за промяна на траекторията на обекта, ще получат нов тласък. Космическите мисии ще бъдат стартирани спешно, обединявайки усилията на различни нации и насърчавайки безпрецедентно сътрудничество между правителства, космически агенции и изследователски центрове по целия свят. Науката, способността си да превръща невъзможното в реалност, ще стане основният инструмент за справяне с тази космическа заплаха. Въпреки това, подготовката за бедствие от такъв мащаб сама по себе си би повдигнала етични и логистични въпроси. Използването на напреднали технологии, като ядрени оръжия, адаптирани към космоса, би предизвикало дебати относно рисковете и ползите от подобни мерки. Докато някои твърдят, че пълното унищожаване на обекта би било единственото безопасно решение, други твърдят, че фрагментирането на астероида може да доведе до множество фрагменти с траектории, които са още по-трудни за прогнозиране и контрол. Това напрежение между необходимостта да се действа бързо и опасностите, присъщи на технологиите с висока мощност, ще бъде една от големите дилеми, пред които е изправено човечеството в този сценарий. Освен това, въздействието на такова катастрофално събитие ще се разпростре извън физическите граници на нашата планета. Екологичните последици биха били дълбоки и дълготрайни. Загубата на биоразнообразие с изчезването на безброй животински и растителни видове би променила необратимо земните екосистеми. Региони, които до тогава са били източници на природни ресурси и дом на безкраен брой форми на живот, ще се превърнат в стерилни пустини, където борбата за оцеляване ще се засилва всеки ден. Деликатният баланс, който позволява животът да съществува на Земята, ще бъде подложен на изпитание и реконструкцията на нова обитаема среда ще изисква усилия, които могат да продължат поколения. Въпреки мрачния сценарий, има и вдъхновяваща страна на този разказ.
Насред хаоса, човечеството ще демонстрира уникална способност да преоткрива себе си. Бедствата биха наложили появата на нови форми на социална организация, основани на принципите на сътрудничество, солидарност и споделяне на ресурси. Цели общности ще се обединят, преодолявайки съперничества и исторически бариери, за да се изправят срещу общ враг – собствената им съдба, проследена от космоса. Този съюз може да доведе до ера на обновление, където грешките от миналото ще послужат като уроци за изграждане на по-устойчиво и устойчиво бъдеще. Преживяването на бедствието, макар и болезнено и опустошително, би имало потенциала да превърне човечеството в цивилизация, осъзнаваща по-добре природните ограничения и отговорностите, които съпътстват технологичния напредък. Възстановяването на света след сблъсъка ще изисква задълбочен размисъл върху ценностите, които наистина имат значение. Опазването на живота, важността на споделеното знание и необходимостта да защитим нашата планета срещу вътрешни и външни заплахи. В сценарий, при който всяко решение ще има значителни последици за оцеляването на милиони хора, духът на сътрудничество и търсенето на иновативни решения ще се превърнат в движещи сили за създаването на нов световен ред. Докато учените усърдно изучават начини за предотвратяване или смекчаване на катастрофа от такъв мащаб, обществото се оказва принудено да преосмисли своите приоритети и да оцени крехкостта на съществуването. Изправянето срещу такава колосална заплаха ни принуждава да се запитаме какво наистина означава да живееш и да процъфтяваш на планета, където невъобразими сили могат във всеки момент напълно да променят хода на историята. И въпреки страха и несигурността, има уникална красота в човешката способност да се изправи срещу неизвестното със смелост и решителност. В крайна сметка това, което може да изглежда като предвестник на апокалипсис, се превръща в призив за единство, иновации и устойчивост. Астероидната заплаха ни напомня, че независимо от нашия технологичен напредък и граждански постижения, ние сме подвластни на сили, които надхвърлят нашето разбиране. Въпреки това, точно в тази среща с неизвестното се крие възможността да надхвърлим нашите ограничения и да изградим бъдеще, в което глобалното сътрудничество се превръща в основата на оцеляването. Докато се борим да запазим живота такъв, какъвто го познаваме, ние създаваме място за възможността да се преродим от пепелта, по-силни и по-обединени, отколкото някога сме били. И вие, изправени пред такъв грандиозен и предизвикателен сценарий, вярвате ли, че човешкото единство и креативност биха били способни да превърнат заплахата във възможност за възраждане на цивилизацията?